Допреди 2 часа ми дойде една страхотна идея. Каква е идеята? Нямам оптика за Airsoft. Искам да разбера как да закача телефона си на снайпера, като го сложа ето тук, да имам пълен контрол над всичко, което виждам и да записвам. Обаче, как точно да го направя това? Мястото за счупване, ако принтирам нещо, ако тук запрегащи естествено, затова не трябва да е ако, а да го принтирам. Или трябва да бъде от желязна основа, или трябва да бъде доста сравнително обемно и подсилено в тази долна част, за да може да поддържа теглото на телефона. Защото не е много лек. И по някакъв начин трябва да, хайде направо да стигнем до съществената част. Това тук е Франкенщайн. Защо Франкенщайн? Защото е създадено от 4 елемента. Желязо, епокси, пластмаса и селфи стик. От тестовете, които направих вкъщи с приложението и стойката, вече всичко завършено, се оказа доста надежно, защото е точно. И на всичко отгоре самия софтуер така го направих, за да може да бъде интерфейса достатъчно лесен за работа с него, за да не трябва да се борите с самата програма вие, а идеята е да бъде съвсем лесно, само натискате и всичко да работи както трябва. Всичко е безплатно долу в описанието, може да ги изтеглите файловете и приложението може да го дръпнете още сега веднага да го тествате. Но не исках да бъде напълно 100% просто като оптика, а да бъде нещо полезно, което да позволява да използвам възможностите на това, че оптиката ми е телефон. Това абсолютно на всяка една релса, универсално е. Това става абсолютно за всичко. Взимате телефона и само трябва да се чуе. След като чуете щракването, това си остава там. Естествено не знам каква стойка за телефон ще използвате, ако решите да направите това нещо, но естествено това е най-надежното за мен за сега. И точно сега реших да правя тъмнел. Това беше дълъг процес. Но нека си дойдем на думата. Заслужава ли си? Нека да започнем първо с минусите спрямо статистиката, която успях да събера. Ако имате телефон, който е с сравнително ниска резолюция на камерата, имате огромен минус, като при мене, с зумването. Защото като зумнете камерата и просто става много пикселизирано и понякога самото качество не става дори да бъде използвано. Вторият минус е точно пред вас. Камерата седи супер разкрита и това нещо може да ви счупи камерата. Освен ако не направите някакъв протектор, който да я защити отпред, нормалните кълъвчета, които ги продават, няма да спасат телефона от повреда в случай ако е оцелен. И най-големия минус, който може да има това нещо е, че има батерия. Батерията ще издържи горе-долу до 2 до 3 часа, може би спрямо това, което видях. Трябва да вземете някакъв пауърбанк, да го закачите на самата реплика, за да може да захранвате оптиката си, защото иначе ще останете без оптика. И ако нямате резерва, оставате с нищо, което е наистина най-големия минус за точно този проект. И сега да дойдем за плюсовете. Изглежда готино. Няма да ви го кажат, но много добре знаят, че изглежда готино. Също така, малко или много, когато отида с нещо подобно, малко ме откъсва от реалистичният аспект на Airsoft, от военната симулация и повече отивам седно съм в Battlefield 2142 година. Когато отидете на Airsoft, все пак Airsoft е военна симулация, направена от японците, защото им е забранено да произвеждат оръжия след Втората световна война и това е един от начините им, за да може да обучат армията си. Благодарение на това, че това е телефон и е с камера, има шейдери, които може да бъдат имплантирани вътре, ако ви се занимава да си ги направите, които могат да виждат неща, които невъоръжено око не може.
което ви дава доста голямо предимство спрямо другите играчи, които играят и разчитат изцяло на очите си. Продават адаптери, които са с термално виждане и нощно виждане и се слагат като Type-C отстрани и може да се използват като камера. Следователно, приложението съм сигурен, че има как да го препрограмирам да работи с тази камера. Примерно, ако искам да го направя да има нощно виждане, ако искам да има инфраред или каквото и да е. Просто трябва да имам този адаптер, за да мога да го сложа, за да работи. Наистина много ви благодаря, че гледахте. Ако сте останали до край, не забравяйте да натиснете subscribe бутона, лайк бутона и да се абонирате, за да не изпуснете втората част, когато вече отида и го тествам на самото поле и на игрището. Наистина благодаря, че гледахте и ще се видиме следващия път.